Брачок, заключ. Не. Той си тай кракънчек. Той пак ще го оцели, брат. Изтърва го според мен. Да, 10 секунди, ай, маняк. Добър първи рън. Ти си. Fight of the night е по принцип, брат. Чакай малко е. За си. Почна са. Да. Добре, бе. Какво добре? Да е добре. Няма много се бори този, брат. Между другото физиката го спробваме няколко пъти и си изкриви рамо. Физиката ми е с фирме. Ай става, бе. Сега искам халилката. Кога му разкърви от главата, бе? Каян. Киян. Изтърва го. Добре, браво. Ай, сега трябва да му пръсне леша вече. Доста... Стига, бе, как стана той сега, обясни ми? Доста цели трупа. Той ще го взе. Само... Дай! Хайде, бе! Удри! Лема, хайде! Дай! Коляно. Събудих някой между другото. Колената, ари, използвай си колената, бе! Маля, как ми тупче сърцето, луд. Ще го изтървя, ако чакай. Дай! Ей сега! Не, сега ще го събори. Удри, такива чукове, бе, маняк. Ко правиш, бе? Той си тай кракънчек. Той пак ще го оцели, брат. Изтърва го според мен. Да, 10 секунди, ай, маняк. Добър първи рън. Ти си. Fight of the night е по принцип, брат. Чакай малко е. За сега. Ма той е много зле лицето му, е, брат. Добър рун, по принцип, много добър рун. Ей, сега и те ако го хъртни примерно в началото и да го пука. Той има... Много яко за... Виж как удря в Друба. да. Да. Принцип, първият рунд малко отсрами положението в крайните секунди хукара. Ама да, он е го взе рунда. Ако ни беше направил и накрая, може да е 10 на 8 рунда. Не е в сайт. Той не е в сайт, брат, ама... Късай, няма го фърли. Добре. Айде, 2 минути сега, брат. 2 минути трябва да го хъртнеш задължително, маняк, задължително нокаут трябва да има, защото този не трябва да печели матч. То са, ако играе с гейчи, Отново остана да пише, наистина, пък не е много тъп. това ще има много добър рекорд, този маняк, брат. Да, но не е интересен. И мен не ме е интересен. Някакъв Белал Мухамед. Белал Мухамед, брат, колко храниш като той убил от бой Лиан Едвардс? Направо го направи за смях. Поне говориш и с покритие. Не като Лиан Едвардс. Ти не мога да имаш 20 победи с Decision само. Брат, не е верно. Гилотина! Изквърти му главата на тос. Добре. Абе, Той сега ще го събори, брат. стани. Бутай ръката, колената му спри, бе, брат. Той ще го събори сега. Сега ще се изкриви, ще го гмурни. Той гмурка. Той може да го нокаутира, между другото. Гилотината. Брат, стига. Ставай, бръкни и ставай. Имаш как да станеш тук. Ставай.
Как 19-19? Добре. Много е сърцат, бе, брат. Не искам да губя. Ама според мен губи 2 рунда. Губи ги. Губи ги със силност. Ако го понаби то с рунд, по-може да дадат някъде, защото го хъртна, имаш и нокдаун. Ама ако този го събаре, те е някакъв равен, брат, защото то ще да се измери. Добре! Дай! Ай, то свива много лесно е, брат. Ма не трябва да рита, бе. Той го събаря като рита, бе. Добре. Трябва повече бокс. Трябва бокс с колена, брат. Той колената ги фаща. Той го събори. Абе, ако му напуха коляно бързо такова, няма го събори, брат. За маскиране. Ама той много сваля ръцете хукара, бе, човек. За какво сваля ръцете? Ай, натисни го, е една хубава серия като първи рунд. Добре! Браво! Да. Оу! Той! Айди, бе, брат, аре, бе, брат. Защо чакаш, не мога да разбера. Губиш мача. Не му пуска. Да, добре. Ей, сега ако беше добавил перка, ще я влей. Дум. И с колената много ще му влиза, ама трябва да ги фейква, брат. Той като пуска само колена. Да. Сега явно не иска да рискува да не се борят. Брат, какво ще рискува? Той ако тръгне на коляно да влиза, брат. О, умекна тук. Той ме просто е изморен. Еми дай да се сбият по някъде някъде и легна. Много добър матч между другото. Да е батъл с много лови клинчове. Нормално е, той не вижда, че се свършва. Какво направи? Айди! Аре лакти, бе! Какво правих, бе? Няма, брат, то се е пес. Айде сега! Няма време. Еми дай да се сбият по някъде няма. Оу! Много добър матч между другото. Много загуби. Ай, ма, каза ли? Нека да му бе? явно от удара. От кой удар, бе, брат? Той не... Вкара му ли леви прави, бе? Като цяло се го води, той му вкарва и лолкици, държи го и в дистанцията. Много е добре за сега, ама... Дей се бори легоч. Принципно е много разцепено челото, брат. Десанката изглежда доста натрениран така. Добре. Сравнение с Шон Стрикланд, как играеш първия рунд и този рунд е много по-различно, маняк. Он е много крив. Крив е, да, той заради това му беше труден. Пак то се е бот. Баща му на Адесаня казал втори рунд нокаут. И аз ми е тъй предикта. Да! Добре! Ти беше добро. Трябва да се пазим тия хайките, защото са гадни. Браво. Тут някакъв дава да го плеси. Брат, този да са пенсионни. Аз не го видях за да плеси. Но той нищо не направи дуплесис. Вкара там няколко удара, ама... И то за дуплесис. Екстримли клоу. Те дадаха даже ударите. Той имаше 25 на 10 удара. Той този дуплесис беше вкарал между дъма. Ще стане. Стане, ама... Така мрежа. Ти май не са били на тих, да, ма? Брои са. Да ни го заключи, бе. Няма да го заключи, брат. Добре! Коляно, брачет. Дай! Натисни го сега.
Насни го сега. Оу! Ама не се пречи, да ударя в топ. Удари го! Той даже го предупреди. Дай, натиси го! Натиси го, той куче мръсното, бе. Натискай, натискай! Натискай да му пръснеш леша, бе. Само бой на тос, само бой. Добре. Добре. Разцъка се десанката много стабилно. Той се измори тос. Да, изглежда, че увяхме. Изглежда, че увяхна, нали? Ко беше той, бе, лигоч? Ко беше той, бе, маняк? Трябва да се Дуплин си септен, хич го няма, Трябва да бе. пази от клинча, да за някой иска да Да. взима рундуи, защото Клинча му е добър. клинча много не знае какво да прави там. Като го гледам. Той знае какво да прави, ма кикбоксерската го прави, не го прави ММА-ската. Оу, добре! Какво беше ти? Това е десанка! Той се фърля, той е много аутистос. Дай! Майко, той ако го беше нацепил. Защо даваш гръб, бе? Защо даваш гръб? Брачок, заключи. Не. Не е честно,